И така, здравейте. Днес е втори епизод на FIFA 12 Manager Mode. Сега ще си нареда състава. Видял се, че ще снимам цели мачове. Дано ви харесва това, което правя. Камбиасо задължително ще сложим. В средата на мястото на този. Обаче ще играме на 4-4-2. 4-4-2 с двама нападатели, Крауч, Кен Уил Джонс. Само да видя дали стана 5 звезди състава. Не, 4,5, което пак хубаво. И така днес. Сега ще играя матч с Челси. Само да кажа, че с по-сериозните отбори Челси са загубили от Кардиф. Вау! Само да кажа, че срещу по-сериозните отбори ще се играе на професионал, а срещу по-малките на... Ще видим, може на пак на професионал, ще видим. И начало на матча. Първи матч от Висшата лига на Англия, той е между Стоук Сити и Челси на стадион Британия Стадиум. Въпреки че тук пише така, по принцип трябва да на Британия Стадиум. Това съм аз, Васил Георгиев, ще имам удоволствието да коментирам за вас днешният матч. Ето ги, съдийската тройка извежда двата отбора. Сега ще видим статуите 11 точки на двата тима. Ето го вратарят на гостите Петър Чех. Виждате Крис Мъмпъл ще води матча. И така за Стоук, Бегович, Уилкинсън, Удгейт, Тъпсън, Уилсън, Пенант, Камбиасо, Уейл, нещо си, Краучи, Пенант, Чех, Босингва, Теди, Йованович, Ашли Кол, Майкъл Есиен, Лампард, Мелейдеш, Калу, Мата и Фернандо Торес за гостите от Челси. Първи съдийски сигнал за матча. И сега Пенант владее, много е опасен той, безспорно. Сега той подава към Камбиасо, Питър Крауч комбинира с Уейл. Така, Кен Уил Джонс към Пенант. Пенант не можа да центрира. Мисля, че матна му отне, но не съм сигурен. Камбиасо към Питър Крауч. Удар на Крауч в аут. Близко бе Крауч да открие резултата. Сега Чех подаване към Лампард, който не искаше да дойде при нас. Но за сметка на това взехме Камбиасо. Есиен ще да кажа. Сега Фернандо Торес към Босингва. Ето сега възможност за гостите. Центриране на Босингва. Меледе се за малко да вкара, но е бил в засадата. Ето виждате, да, определено имаше. Раул Меледе, знаете, той премина от състава на Ливърпул в състава на Челси. Джермейн Пенант към Питър Крауч, той към Кен Уил Джонс. Също него е Джон Теди. Теди изчиства в тъч. Странично хвърляне за домакините. Пак Кен Уил Джонс към Камбиасо, който стреля! Гледа! После! И Петър Чех спаси! Вау! Тук определено късмета не ни достигна. Крауч определено по-бързо според мен трябваше да действа и да вкара тази топка, видяхте. Камбиасо стреля без никаква подготовка. Оцели годната града, после се удари тя с доста голяма, топката се удари с доста голям късмет в гърба на Петър Чех.
И чех буквално на някакви сантиметри или милиметри дори пред гол линията. Я изби и сега да умелееш към Тодес. Какъв ще е отговора на Челси? Това ми е любопитно. Сега Мата. Ето сега възможност. Мата, центриране! Вау! Калу, не знам как не вкада. Определено това бе на късмет. Късмет за нас, ден. Сега Кен Уил Джонс. Срещу него е Хосе Босингва. Джонс фал няма. Няма фал. И сега да умеледеш към Мата. Хуан Мата. Към Тодес. Вау! Доста хора му се нахвърлиха. Можехме да си вкараме и автогол, но как иде? Не стана. Пенант. Дане към Крауч. Определено, може би най-голямата заплаха за гостите Крауч. Към Кен Уил Джонс. Той подава към Камбиасо. Сега Камбиасо, удар на Камбиасо в аут. С вътрешен фаут с Камбиасо бе за втори път много близо до откриване на резултата. Уотгейт се опитва да се бори за топката, не успява. И сега Есиен към Калу. Саломон Калу. Подаване към Фернандо Тодес. Удар на Тодес в аут. Ето това може би е първата по-сериозна заплаха за вратата на Бегович. В смисъл като удар имам предвид. Сега тъч за нас. Кен Уил Джонс към Камбиасо. Камбиасо към Питър Крауч. Тук се получи някакъв гаден лак, за което да ме извините. Камбиасо към Кен Уил Джонс. Ето сега е възможност за Кен Уил Джонс. Той подава пак към Камбиасо. Кой да предположи, че Камбиасо до тук доста, на мен прави доста добро впечатление. Тук от Гейт връща към Бегович. До тук основните опасности са създадени от централния ни халф Камбиасо, което поне за мен е доста странно. Есиен! Бегович! Спасява. Лампард можеше да се разпише и сега Бегович с страхотен топанен удар напред изправи топката, не стана. Раум Еледеш към Лампард, той към Есиен. Според мен Камбиасо хем го взехме за доста по-малко пари, отколкото Лампард. А и до тук доста повече доста добра работа ни върши. Според мен Лампард, ако го бяхме взели, нямаше толкова добре да си пасна. Отбори край на първо полувреме, аз не отсетих кога свърши това първо полувреме. 0-0 между Сток и Челси. Ето виждате, превъзхождам ги в почти всичко. Но голове няма. Голове още няма, за жалост. Сега Ашли Кол. Дадене към Мата, той към Фернандо Тодес. Сега възможност за Тодес. Тодес! Охо, грешка на Тодес все пак. Тя бе поправена удар в аут. Те имаха, мисля, че един удар. Това е втори удар. Виждате колко са спасянията сега! Каква грешка на Бегович! Все пак бе изчистена топката. Да. И сега никакъв шанс за Кен Уил Джонс да стигне. Босингва напред, изпраща много грешен пас. Кен Уил Джонс към Крауч. Удар на Крауч и гол! Ето първото попадение в матча. 54-та минута Питър Крауч. В страхотна грешка на Аши Кол, мисля, че. Не, на Хосе Босингва. При изпълнението на тъча Кен Уил Джонс взе топката, подаде към непокрития Питър Крауч и Крауч излезе очи в очи с Чех. Нямаше, просто Чех се опита да направи нещо, но не можа. Опита се да скъси ъгъла. Сега внимание. Опита се просто да скъси ъгъла, но не стана. Уотгейт там падна. И сега да Меледеш. Меледеш, удар. Хубаво, бе пресечен удара. Пресочен, ще я кажа, тук отново лак се получи. За което да ми извините.
Бегович са страхотни спасяния. Камбиасо не съм много рядко се включваше през второто по време. Малда влиза на мястото на Соломон Калу. Хосе Босингва, главният виновник за гола за Стоук. Ашли Кол. Надявам се да ви 100 на 80 и точата пасова за Камбиасо срещу Майкъл Есиен. Сега възможност Лампард. Лампард. Бегович спасява. Грешка на Бегович, удар в аут. Тук наистина доста голям късмет извади Бегович. Сега Мат Юрпсън мисля, че е това, но не съм сигурен. Мата. Хуан Мата към Франк Лампард. Лампард. Утгейт е срещу него. Центриране на Лампард за Торес. Торес! Гледа! После Бегович и гол! Фернандо Торес вкарва гол 71 минута. Доста нелепо попадение. Ето сега ще видите отново. Изчистихме топката, въпреки че аз искам да видя повторението. Ето тук. Седят топката, само да намеря камерата точно. Ето. Ето сега ще се види най-добре дали е имало гол. Чакайте, ще тут показвам аз съдията и аз не знам. Нека да видим. Да. За жалост топката влезе с целия си обем и резултатът е 1-1. Голмайстор за гостите е Фернандо Торес при един доста нелеп гол. Ние създадохме по абсолютно същата тия начин една ситуация, но... Внимание, Торес! Удар на Торес! Бегович спаси. По абсолютно същата ситуация направихме, но Чех спасим няколко милиметри пред гол линията! Торес имаше възможност за втори гол след поредната наша грешка. Сега Кенуил Джонс хубаво мина през Тери, после през Босингва. Джонс! На Кенуил Джонс и гол! 79-та минута, 2-1. 79-та минута Кенуил Джонс вкарва, ето виждате, мина през Тери, после през Босингва, стреля и просто Чех нямаше какво да направи. 2-1. Правдата отново възтържествува. Поне според мене. Лампард, поне според мене ние ги превъзхождаме. После ще видим и статистиката след края на матча. Мата. Сега трябва да се пазиме. Тук се получи някакъв смотан лаки 2-2. 83-та минута пак Торес. Много смотан лак се получи и заради това ни вкараха. 2-2. Жалко. Раул ме ледеш. Точно ще да кажа, че сме като пълченците на Шипка. Сега е Сиен. Удар на Сиен. Бегович спасява скак. Камбиасо. Ето сега възможност. Камбиасо към Кенуил Джонс. Джонс. Забави се. Все пак Кенуил Джонс още владее. Удар на Джонс. Слаб. 1 минута добавено време. Явно всичко завърши тук. Все пак. Питът Крауч. Босингва мудне. И край ще е това. 2-2 явно ще... Да. 2-2 свършваме. Доста нелепо равенство. Поне за мен. Два много смотани гола. Нека да видим само матч факт. Да ви покажа. Ето виждате. В ударите, да. Ударите ме превъзхождат. 5 на 5 тейкс. Малко ме яд за това, но все пак срещу Челси пак престижно. Сега само да ви кажа срещу... Това ще симулейтваме, да. Може би ще игра матча с Норвич. Ще снимам със сигурност ето тук. С Брадфорд мисля, че са това. Само да видя. Да, с Брадфорд Сити. После Ливърпул, Съндърланд, Ман Юнайтед.
и така нататък. И ще се видим във втория епизод. Надявам се да ви е харесало. Мерси, че гледахте и гласувайте!